А, попробуйте. Петаки. А, да. Как ты? Какво? А, чакайте, чакайте да кажа интрото. Хора, много е рано и утрано, просто е много добро утро на всички! Стига си викал! Get prime. Добро утро на всички! Добре дошли на Петък с Зарко. Днес ще се опитаме да сътворим, да направим, да изживеем нашият най-хубав слънчев летен ден. Като малък, още далечната 2014-2015 година, като бях 8 клас, много от момичета правиха summer bucket list. За тези от вас, които не знаят, то и аз това не го разбрах много, но bucket list-а може би е нещата, които искат момичетата да направят. И нищо го направим. Ти си вземем дъската, на която пишем всичките ни бизнес неща, като в кои акции примерно да инвестираме, като примерно, че трябва да дадем на счетоводителката до 20-то число, нали, осигуровките да си платим, всичките фактури и абсолютно всичко важно нещо, изтриваме го, защото има по-важни работи от това и това е нашия summer bucket list. Сумер! Майко ми. Бъкет! Лист. Добре, колко неща да напишем? 7. Моето любимо число. Да отидем на плаж. От тук нататък не мога вече, не мисля. Винаги лятото си правя плитки. Може би ще отида да си направя плитки. Какво още? Сладолет. Да си направя вим домашен. Да. Хора, какво да направим? Summer bucket list. Те са супер красиви, да. Да си направим градина. Аз вече имам 3 цветя. Но мисля, че може да вземем още едно. Да отидем на разходка. Първо ще за мен да ти да сходи така, може да напишем. Да отидем на аквапарк. Ама, той не е отворен още. О, да направим пясъчен замък. Какво ще да напишем? Да се забавляваме. Първо викам да отидем на постригатор. О, добре. Ами, да. Току-що приключих с постригването. И е толкова горещо вънка. Добре. В момента много готин на глада, знам. Ама какъв е Мария ме прави? Yes. Тая опашка не съм я виждал от години между другото. Ей, ги оправихте тия дупки. Понеже вече едно от нещата го свършихме, което съм изключително радостен. Благодаря изключително много на Amber Studio в Бургас. Както винаги добре се погрижахте за мен. Колкото до второто нещо, което трябва да извършим от нашия bucket list, е отидем на плаж. А за тези от вас, които са нови, миналата година го направих същото. Но не беше идеята, нали, да направя bucket list и, нали, да изпълнявам неща от този лист. Ами беше просто идеята да отида сам на плаж, защото нямаше с кой да отида. И една година по-късно, ето ни отново същата ситуация. Никой не иска да отиде с мен на плаж. Не че, нали, съм обиден или нещо. Но, вие сте ми единствените хора, които биха се навили да дойдат с мен, нали? Хора, тук ли сте? Моля ви, кажете, че ще дойдат с мен на плаж. Благодаря. Колкото до самото преживяване, мисля, че съм по-добре тази година. Камерата. Колкото до самото преживяване, смятам, че тази година съм по-окей да отида
на плаж сам, защото вече съм го правил и не е толкова странно за мен. Ами, вече хората ме гледат, видях с периферията, че някакви ме гледат от сорта на каквото, защото носи камера. И особено като сме на лудистския плаж и като съм като някакъв мега странния тип с найкитата, няма как да не ме гледат хората странно, ама е, разбираемо е. Ей, там е нашата място. Добре, окей. Ето е нашата хавлия за 60 000 човека. Водата е мокра. Добре. Седнах си на хавлийката най-самотно. Обаче виждам едно гравче е там. И се чудя дали да не отида да го взема и да го използвам като трайпод. Ма ще съм много очеваден и без това всички ме гледат. Мъкна от там. Yes! Искам само да видите как изглеждате. Готино. Другото много тъжно нещо е, освен че ме гледат хората, освен че съм сам самичък. Не, не съм сам самичък, с вас съм. Поне така се успокоявам. И сега и трябва да се пръскам сам. Да се мажа сам. Мой ли някой да ме намажи? Не, не, всъщност не, връщам с думите назад. Това е нудистския плаж. Връщам с думите назад, не. Много яко се намазах така целият пясък. Тъй като се намазах, смятам да се попека малко. И ако не заспа, и ако някой не ме открадне, ще се видим след малко. Още никой не ме е отканал. Аз бях на път да заспа. И вече имам чувство, че съм почернял. Така че... мисля, че трябва да влезем във водата вече. Въобще не е студена. Кога потъна го е? Готови ли сте за буквално първата ни баня заедно тази година? В смисъл, аз още февруари месец влязах във водата. Това е друга тема. Готови ли сте? Няма да си потапям косата, защото... Добре, окей. Вече сме вътре. Окей. Не е студена. Не е студена, просто аз съм много нагрят. Защото вие сте горещи. За малко да забравя, едно от другите неща, които трябваше да направим е... пясъчния замък. Ето е нашата кула. Ето ги нашия мост. Това тук го игнорирайте. Но мисля, че доста добре се получи. Ето това. Да. Сега вече е перфектно. Ама хора, то стои. Той мост да стои. Дори без да си махна кръка, така че всичко е точно. Добре, следващото предизвикателство. Не знам дали ме чувате от всичкия този климатик, ама... да. Отиваме към Home Max и отиваме да си търсим цвете за градината. Директно отиваме на секцията за градинарство. Пишат с големи букви хората. Кой да чете? Ма ние трябва да минем... от тук ще минем. Ле. Гледайте колко китки има тук. Гледай.
О, е, това ми хареса. Имаме това в къщи. Обаче, защото е малко ми харесва, и може... Снимам видео. И мисля, че може да го сложим някъде. Някъде. Защото е по-малко. Обаче не знам. Чай трябва да гледам нещо. Аз не знаех, че имам такава страна на градинарство в мен. О, край. Край. Бонзай, дравчета. Край. Фалит. Кажете ми, кой очакваше, че в днешния епизод на Петът се зарко ще ходим на шопинг за дървета? Преди да вземем нещо от тук, ще влезем в голямата открита площ. Чаках да има толкова много дървета. Това има тук. Не, тук има много големи дървета, това не е за нас. Кониферен микс, чемшир, хоста, туя, брабант, някой просто е буквално спамил клавиатурата. Ги е писал тия имена. Интересно ли? Да, взем го. Май трябваше да вземем другата ключка. Чакам в плата. Най-забавното е, как ще го вкараме това тук. That's what she said! И без това е замиене всичко. На кое му трябва задно гледало да вижда, боже. Виждам! Една част виждам. Ами, хора, ще се видим в къщи. Тук ментичката, тук това дърво, което ви бях показал, само че ние имаме по-големия вариант. Тук ни е астетик растението и сега имаме цяло дърво. Мисля, че имаме доста хубава градина вече. Я и отделно, между другото, наскоро направихме тази част и имам още да продължим тераста, но просто няма време. И да, скоро ще я направя обещавам. Ще имаме цяла градина, трябва да си купа лейка. На този етап просто трябва да си купа лейка. Към следващото нещо, което мисля, че остана само едно, и то е да трябва за сладоледа. Не знам, що почвам да обяснявам, какво ще не трябва, ще кажеш, че знам. Но аз смятам да използваме плодове, протеин, въстъчно масло нямам, но имаме прясно няма. Слагаме малини, нямаме точен грамаж, не мисля, че някой от вас очакваше точен грамаж. Слагаме боровинки, слагаме малко прясно мляко или в моят случай бадемово масло и протеин. Сигурно много от вас вече знаят откъде може да си вземат и с кой код, но за тези, които са нови, може да си вземете с отстъпка 32% от сайта на MyProtein. Винаги кода предоставя 32% намаление от всички артикули, така че ще има долу линк в описанието, за да се възползвате. Тези не знам какво са, мисля, че са... Да, а не знам как ще са балансират, ами. Добре, промяна в план. Метални, може би са за кекс, ама аз нямам други. Затова ще използвам тях. Мамо, аз не трябва клечки. Добре, намерих някакви дълги лъжички,
Ма няма стане с тях. Бум! След 2 часа ще се видим. Заспал съм. Следния път, като включих камерата, беше в 5 часа. В момента е 8. И не знам как съм заспал. Може би, всъщност, май знам. Може би, защото съм се начасал. Сладоледите! О, сладоледите! Yes! Сега. Този е за мен, този е за вас. Добре. Какво направихме днес? Отидохме на плаж. Променихме се стила. Викинг Зарко е тук. Да си направим сладолед. Ето го. Исках да е на клечка, ама... Ей, изложите, ще го едем. Да си направим градина. Купихме цяло дърво. Не знам как ще го гледам на терасата. Да си направим разходка. Абе, ние си направим разходка. Отидахме на плаж, отидахме до Холмакс. Така че да, пясъчен замък. Доста добър беше. Кое е точно? Най-важното е да се забавляваме. И хора, мисля, че всичко изпълнихме. И като цяло идеята на това видео беше следната. Когато нямате какво да правите, да може примерно да се сетите за любимите неща или нещата, които свързвате лятото, т.е. имате неопределени моменти в главата, които като се сетите за тях и сещате за лято. Именно тези моменти да се създадете. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се. Ще ви изключително благодаря. И ви благодаря за това, че ме прекарахте един ден с мен. Пожелавам ви един хубав уикенд. Се изяхте с обляда. Peace.